А знаете ли, че само за около 10 евро на месец може да закупите финансова защита за над 6 милиона евро? Да, това не е шега. Това е вашата застраховка гражданска отговорност. Тя ви пази от разходи за милиони. Здравейте! Аз съм Димитър Сотиров, вашият личен застрахователен брокер, и днес ще ви споделя защо тази застраховка не е просто досаден задължителен данък, а най-големият ви съюзник на пътя. Много хора мислят, че плащането на застраховката е само за пред полицията. Всъщност, ако се случи инцидент на пътя, застрахователят покрива огромните разходи вместо вас, като имуществени щети по чужди коли и вещи, неимуществени вреди, лечение, дори и съдебни разноски. Плюс това, с нея получавате и сертификат зелена карта, който ви защитава в 48 държави. Пътувате спокойно през граница, както пътувате до магазина. Проверете още днес кога изтича вашата застраховка и се свържете с мен. Шофирайте разумно, а аз ще се погрижа за спокойствието ви.